Здравейте, нали? Това са някакви от БГ. И не знам как ще ме чувате този път. И в момента сме в Майнкрафт, като виждате в заглавието на типа. И сега, сигурно се чуете какво е това. И сега ви казвам, това е стария, последния world на Майнкрафт. Ето за хора, които са играли на нет. Там survival или смисъл сервер се както преди. Много PvP survival на там, survival PvP на там и са и варповете. И сега ще видим тук са някаква част от варповете. Няма да влезем нататък, като там как има help for new user и правилата. Добре, включваме Warp Shop. Тук си купувате спаунери. Всеки спаунер по 50 хити. Warp Enchant. Той не спаунер. След това за новите юзери. Warp Enchant Shop. Това е level stretch. Да. Warpent Table. А сега да кажа, сервера може да се влиза от 1.5 до 1.8. Да, 1.8 хикс там, така да се каже. Ще го нажете в момента да цвета Warp Event. Ето това е Warp Event-те. И тук Jump Snake и така нататък. Ще се правиха. Да, ние днес имаше да ми е моя доста труден джамп и много се затрудняват. Омага излязох. Как излязох? Няма омага. Сега се затрудняват и на това. Сега ще ви покажа как се минава. Сега така, оп, и се държите просто спейс и дадете направо. И сте готов. Смисъл. Блесно. И да, това е. Не падна. И да. Warp Event 3. Най-беше. Да, Speed Sprint. Warp Event 4. О, тук е... What the fuck? Мъгъл. Какво това бе? Warp. Я. Не излихме. О, сърце на никога. Да. Добре, чак след това го махнем. Тук, така. Много. Добре. Столик. Добре, махнем бързо. Колко да го правя там? Извинявам се, че не говоря просто. Не, 1 без 20. И Warp Fishing. Така пък кога? О, да, сещам се. Много да се сещам, много да се сещам нещата. Това беше доста така неща има. Warp Inf. Да, апдейт на сервера 2014. 2014 миналата година, това не е сайта. Как беше? Да. Почка така. Май беше. Така. Сега го само така. Добре.
Добре, но това ще е сега. Да се тая, не знам. Warp Java. Да, Java, Java. Warp Jump на Warp PvP. Окей, че това е даже Warp PvP, Warp Jump. Няма какво да казвам. Мисля, че някои от вас го знаят, които са били вече сериала. Warp Sea Central, това е че бяхме, Warp Nether. Как мога? Аз тук нищо не съм дал никога, не отбивам се. Да. Warp PvP клетка. Ето. Warp ранг. Тук мисля, че да не са написани ранговете, в смисъл те са същите, само са в смисъл са различни имена. И те са Legionary VIP. Това Петриан е предрадница премиум, а Ембриан е премиум плюс и вече ги китовете, кит VIP, Pro 3, Fire Pro 2 и Blast Pro 2. Да, вие ще ги видите, VIP кит премиум, Pro 4 мисля, че беше, да, Pro 4, Z 3, кит премиум плюс, Pro 4 Fire Pro, Blast Pro 4 Bones, 5 Lego, искаме нещо тук. Мисъл, вижте си. Да, в смисъл, всичко това стара информация, трябва да се видне. Warp Repair, мисля, че това беше не спално някъде. Не познах, да, тук да си... тук Warp инстанция. И да, ще помоля всичките да минат тук, които не знаят как се прави рез. Моля ви. Наистина ви моля. И Workshop остава. Трябва да видим. Workshop. Гледам се, че е дит, не знам. Не миша го това. Такова. Рецент, иначе го има. Такова. Рецент, такова. Ред. Рецент. Не мога. Ето. Няма. Ресета, не знам. Нищо. Добре, и това с варпвате. Има втора страница. Warp SMS. Да, тук Warp Survival. Ето. Мисъл. Изчистили сме малко стари къщи. Все пак може да има такива места. Някакъв спестрел. И такива места. Да, ето ви сайта. Game.tuк. Его сайт е това. Тези места трябва да се следидне утре. И да, Warp. Warp. Вижте Warp. Трейд. Значи имаме номер 2 на 4 трейд. И тук съм сложил да чествам, да си имате. И да, това беше от мен. Надявам се, пък да ви е харесал. Сервера е в може се влизат всички версии почти. Да, но ти имаш 5 до... Една път мисля, че беше до 1.7, до 1.8. И да. Само да кажем, 1.8 дава такова, вече има цветно дава на 1.7, надолу няма. Тоест, това е като да се на температурата. Това беше мен и чао.